Уважаеми дами и господа, продължава подготовката на изборите в чужбина. Промените спрямо миналата седмица, за които вече за хода, за който бяхте информирани, ще започна с разрешенията. Вече имаме разрешение от 48 държави. Процесът върви нормално. Все още нямаме разрешения от три държави, в които има големи български общности. Става въпрос за Италия, Гърция и Канада. Но аз лично нямам притеснения по този въпрос, тъй като обикновено тези държави изискват да им дадем точния адрес на секциите, те ги проверяват и след това дават разрешение, така че този процес малко ще се забави, но не очакваме никакви проблеми. Така че тук няма нещо съществено, което да ви кажа. Сега има една, може би, малко неприятна новина за нашите съграждани в Чехия. За съжаление, чешките власти не разрешиха откриване на секции извън българското посолство в Прага. На миналите избори по изключение ни бяха разрешени 7 секции извън посолството. В посолство ние правим традиционно 2 секции, но през тази година Чехия ни информира, че това е било изключение поради извънредната обстановка, както в България, така и в света. Но иначе тяхното законодателство не позволява образуването на секции извън дипломатическите мисии на посолството. И това важи за абсолютно всички държави. Получихме и писмен отказ, така че, за съжаление, ще трябва да намерим начин всички, които желаят да гласуват, да се насочат към посолството ни в Прага. Търсим вариант да образуваме дори 3 секции в посолството. За сега все още технически не сме намерили такава възможност. В крайен случай в 2-те секции в посолството ще увеличим състава на членовете на секциите, така че да има минимално струпване на гласуващи. Продължаваме разговорите с египетските власти. Миналата седмица бяхте уведомени, че има такова желание от една туроператорска агенция. За сега все още нямаме положителен отговор от египетските власти, но трябва да се каже, че не са изпълнени изискванията на закона за образуване на секция извън посолството, така че този процес продължава. Ще ви държим информирани, естествено, по този въпрос. По отношение на заявленията, спрямо миналата седмица имаме голям напредък. Миналата седмица бяха подадени малко над 2500 заявления. Сега вече имаме над 16 000 заявления. Точната цифра е 16 611, което е много добър напредък. Въпреки това, трябва да призная, че ние се надяваме на много повече. И чрез вас искам да призова българските граждани да подават максимален брой заявления, защото това ще облекчи и ускори процеса на гласуване и е полезно и за тях, а и за членовете на секционните избирателни комисии. Знаете, че при подаване на заявление по-голямата част от данните влизат автоматично в списъка за гласуване и не се налага членовете на секционните избирателни комисии да ги допълват на ръка. Така че това е моят призив. Това ще ускори процеса на изборите. Няма да има такива забавяния. Колкото повече заявления, толкова по-добре. Най-много заявления са подадени в Турция, 10 146. След това са Великобритания с 1147, Германия с 1112, Испания с 705, САЩ 566 и Италия 310. Това е информация към 9 часа днешния ден. На миналите избори бяха подадени 55 000 заявления, а гласувалите бяха на първи тур 230 000, така че може да си представите колко труд и забавяне е имало заради това добавяне в списъците. Една важна информация, която също се надявам чрез вас да достигне до максимален брой български граждани, е, че след отпадането на закона за извънредното положение няма да може да се гласува с лични документи, чийто срок на валидност е изтекал. Това е важно да го знаят всички български граждани, за да не се получава напрежение в секциите, където ще им откажат да гласуват с изтекли документи, а те ще казват, ама на миналите избори гласувахме. Просто тази възможност беше определена в закона за извънредното положение. Такава възможност вече, за съжаление, няма да има. И накрая да спомена нещо и за машините. Централната избирателна комисия взе вече своето решение за местата, където ще има гласуване с машини. Става въпрос за 289 места.
В 55 от тях ще се гласува с една машина, в останалите 234 ще се гласува с две машини. Общо машините са 523. Най-много места и машини ще има в Турция, 109 места и 214 машини, следвано от Великобритания с 43 места и 68 машини. Получихме тази сутрин и писмо от Централната избирателна комисия, с която ни молят да поемем доставката на машините, нещо, което по принцип не е така задължение по изборен кодекс, но разбира се, ние ще помогнем на Централната избирателна комисия, както и на предишните избори. На миналите избори доставихме 416 машини. За втория тур обаче се наложи да оставим още 416, тъй като се оказа, че на място няма как да бъде сложена новата бюлетина за втори тур за президент и вице-президент, което ни затрудни наистина значително. Този път машините, макар и повече, в един тур, се надявам да нямаме затруднения и да изпълним както и преди тази задача. Искам само да спомена и отново за Украина. За момента няма предвидено откриване на секции в Украина, но е в ход откриването на нашето посолство. Там, ако успеем да открием посолството, вероятно ще видим дали има възможности да се подготви гласуване там. Също така, ако се някъде се съберат 40 заявления по закон, ние сме длъжни да организираме секция и ще направим всичко възможно, за да открием такава секция.